разликата се закръглява към всеки пълен лев. И в тази връзка годишното облагане всичко се прави в лева, попълването на справките по член 73 алинея 6 в случая също, които отразяват резултатите от това годишно облагане си е в лева. Там също се посочва тази разлика и така при годишните данъчни декларации също, където имаме закръгление, всичко е в лева. Добре, до тук, нали, така добре. Обаче, така има една особеност, че така изчислените данъци за възстановяване или за доудържане от лицата вече трябва да се внасят в НАП в евро, защото от 1.1.2026 година, тъй като няма внасяне на каса в брой, каквато възможност има по закона за въвеждане на еврото в Република България, един месец за други случаи, когато се плаща така в брой, от 1 януари всичко вече е само в евро. Внасянето на данъка е изцяло в евро. И за това трябва да се извърши превалутиране на така определените задължения в лева. Също така специфичен момент е извършването и на превалутиране на заплатата за декември, която се отнася и се изплаща през януари, когато вече трябва да се изплати в евро. Това е така специфично. На първо място да кажа, че за възнагражденията за положен труд в Закона за въвеждане на еврото в Република България има така специално правило за закръгление, което е в член 45 алинея 2, мисля, че беше от Закона за въвеждане на еврото в Република България. Тези всички разпоредби ги имате на края на презентацията, може да ги видите. След това самите възнаграждения се закръгляват по това специално правило и се казва, че ако третият знак е по-голям от 0, вторият знак след десетичната запетайка се закръглява към по-високата цифра. Това е по-специфичното от стандартното математическо правило за закръгление, което се прилага в другите случаи. И само за възнагражденията се прилага това специфично правило. Така, може би в голяма част от случаите даже няма и да се получи никаква разлика, но все пак преценено е, че това ще бъде в полза на работниците и служителите. Сега говорим за някакви 1 евроцент и така нататък, или 10 евроцента и много дребни суми, но такъв е принципа и този член 45 се прилага за начислени, но неизплатени възнаграждения за труд, а преизчисляването се извършва и закръгляването персонално за всяко едно лице, като може вие да сте изплатили възнаграждение, може допълнителни средства, примерно за докторска степен, за там някакви други добавки към възнаграждението. Всичко се изчислява отделно на отделен ред, всяко едно възнаграждение за този положен труд, което се закръглява по този специфичен начин. И това е по отношение на възнагражденията, които вие ще изплатите през месец януари, защото вече трябва да ги изплатите в евро. И сега, вече какво се случва с данъка, който сте определили? Ако вземем пример, че сте определили 100 лева данък за възстановяване, който също трябва да бъде превалутиран в евро, като се прилага общото правило на закона, т.е. общото правило е математическото правило. Ако третата цифра е над 5, втората се закръгля към по-голямото, ако е под 5, се закръгля към по-малкото. И в този случай, ако имате 100 лева данък, който сте, даже да кажем, данъка е бил 100 лева и 50 стотинки,
Вие обаче, прилагайки правилото за закръгление към всеки пълен лев, го правите 100 лева този данък, който трябва да върнете на лицето. И вече тези 100 лева вие ги превалутирате по официалния курс на еврото, без да се съкращава, в 6 му цифри 1,95583. И вече това, което се получи, се закръглява до втория десетичен знак. В случая 100 лева разделяте на 1,95583 и ще се получи 51 евро и 13 евроцента. Това е сумата, която вие ще добавите към възнаграждението, което вече сте превалутирали също в евро и ще изплатите на лицата. Същото важи, ако тези 100 лева и 50 стотинки са данък за внасяне, който сте определили, закръгляте го на 100 лева и го превалутирате 51 евро и 13 евроцента, които трябва да внесете до 25 февруари в резултат на това годишно облагане.